Един от въпросите, който се решава при развода, е семейното жилище. Семейното жилище е това жилище, където живеят двамата съпрузи и съответно техните деца, ако имаме такива. Говорим за непълнолетни деца. Тук искам да уточня, че при фактическо съжителство нямаме семейно жилище по смисъла на семейния кодекс. Какво се случва? Обикновено семейното жилище се предоставя за ползване на родителя, на който ще упражнява и родителските права до навършването на пълнолетие на техните деца или до съответната законова причина за това. Ако обаче, например, жилището е собственост на родителите на единия от съпрузите, в този случай той може да бъде оставен да ползва жилището, говорим за съпруга, който упражнява родителските права, да ползва това жилище, но срокът не може да бъде по-дълъг от 1 година, след което той следва да се организира и да напусне съответното жилище. Ако, например, обаче нямаме деца или пък те решат да не остава никой в това семейно жилище, е възможно да се изплати съответната 1/2, защото след развода без дялова имаме вече дялова собственост. 1/2 на другият съпруг. Могат двамата да решат да го прекратят въобще цялата съсобственост, като продадат жилището и съответно разделят техните пари. Така че, което би било за мен най-удачният вариант, или ако по никакъв начин не могат да се разберат, то единствената има опция, която им остава, това е да предприемат делба по съдебен ред, което ще излезе скъпо, едно скъпо и дълго в времето дело.